Като една огромна група туристи, влезахме в музея, облечени нормално. Влезехме, купихме си билети и един по един взехме да се разхождаме по двойки, по тройки в първата зала. След това отидахме на мястото, където е бил малкия женски басейн с топла вода, където в момента има икони. Там в една малка ниша захвърлихме палтата и се появихме с, а, за части от секундата. Се появяваме с халати и с тюрбани. И първото ни, така да се каже, седенка се случи в женския басейн. След това в другото съседно пило, влезахме отново и се поседнахме, така да се каже, след едно се натапяме. усещането да си по халат дори в музея. Тази сграда ние почувствахме наистина като баня. В смисъл духа на водата, на мястото, какво е било, се усеща Se Noi vogliamo che eh, sia ristrutturato l'edificio e restituito alla sua funzione principale, quella del bagno. Adesso la, la metà è museo di Sofia, l'altra metà è abbandonata. Eh, noi adesso lottiamo per questa altra metà che sia. Uh, di nuovo restituito come bagno e poi speriamo nel futuro che anche il museo si sposterà. Non è necessario farlo lì dove c'è la fonte dell'acqua che, uh, che esiste e che potrebbe essere una fonte anche di benessere per tutta la città, per anche un'attrazione per, uh, per quelli che arrivano da fuori. È un posto splendido che potrebbe essere molto più vivo, molto più destinato alla vita. Va bene che ci siano i musei, però sono destinati al passato, a, a quello che è morto, no? Mentre acqua è una cosa viva, vitale, che è di adesso, di, di questo momento, no? Che tu puoi viverla, puoi uh, godertela. E noi abbiamo bisogno di in questa città di, di, di questi posti che ci, che ci ridanno la vitalità. Ние всъщност в последните 7, 6 или 7 години работим активно за това да върнем тази част на сградата на минералната вода. Ето защо ние решихме да обавим концесионен договор който, с концесионен проект, който да предоставим на конкурс за избор на изпълнител. Нито първия, нито втория път имаше проявен интерес. Дали това е добро място за балнеоложки център. Или да, да прерасне и да се свърже с. Другата част на сградата като музей и тук като културен институт за зали за събития и експозиционна част, ето пред тази дилема днес ние стоим. Ако входа на един такъв спа-център е 25 лева, ние дали отговаряме на непотребностите на града? Колко от ще могат да си го позволят при една висока цена? В София има много и различни видове вода, които са дори повече от много европейски градове и световни градове, които развиват успешен термален туризъм. Именно траките заради централния минерален извор са уседнали по тези земи. Мястото, където е централна баня, винаги е било историческия център на града, около който това топло сърце е. Което се е развивало абсолютно всичко. Към днешна дата, помен от присъствието на минералната вода по тези земи и ползването и няма. Част от баните са променили своята функция с друга, нетипична за баня, или се рушат. Това е днешното състояние на баните, което е според нас много жалко.